Никола Николов, Муфтин бокс, Заварна Тролдаун 25, тренировка 25.1. Е, това е. Дивизия 45+. Ма той е на 51. бар. 15 диск. От другата страна също. Калории на гребния тренажер. Нули. Десет секунди. Плавно. 3, 2, 1. Давай. Изсипване на гребането. 1100 е максималното, което трябва да държиш. Максимално свободно гребане. По-спокойно гребане. Колкото по-свеж влезеш на движението, толкова по-добре. Тук няма да спечелиш време, само ще загубиш. Точно така. Изи. Това няма никакъв проблем. Краката на следващата гребането ръцете. Не се сменя. Да, се сменя. Не, да не е един, но гребата не е един. Няма никакъв проблем. Аз винаги така се сменя, когато не това трябва. Е, това е. Идеален си. 2,50 е гребането. Идеално. С лице към камерата това е. Без да бързиш. Три. Бавен. Три. Без да спира. Едно. Две. Е, това. Три. Четири. Пет. Ти ги бъде. Шест. Седем. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14.
15. 16. 17. 18. 19. 20. Супер си. 21. 22. 23. 24. 25. Опитай се само по-бързо да лягаш. Става не си окей. 27. 28. 29. 30. Супер. Да. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. Не бягай назад, дърпи по-бързо надолу. 10 секунди. Много добре вървиш. 11. Не изказвай краката излишно напред. По-добре ти ставаш, когато си точно по-долу. 15. Много добре вървим за рането. 15. Добре. Направи сега 4-3-3 и си готов. Айде. Явно си. Добре. Точно така. Много добре. Точно така. Супер си. Супер. Добре. 3 последни. 2. Добре, едно последно. Айде. Супер. Щангата. Равномерно. Пак помисли. Отпуснати ръце, стегнат гръб, скачай нагоре. Първия направиш ли го, другите ще тръгнат. Айде. Няма нужда да бързаш, имаш 8 минути и половина още. 5 минути си отнема тия снапчове и ще свършим достатъчно работа. Едно. Штангата да разчити само на ръцете. Скачай нагоре, влизай надолу. Отпуснати ръце, стегнат ръце. Добре. Точно така. Бавничко, няма нужда да бързаш.
3, Супер! Това е супер! Скачи нагоре, влизи надолу. 4, Супер! Супер, супер! 5, Точно така. Не, не прави такива. 5, Пак, повтарям. Сегнат гръб, скачаш нагоре. 5 са това много 5. Кой му това дай? Имаме достатъчно време, няма нужда да се бърза. Точно така. 6, Браво. 7, Много добре става. Тай, продължаваме. Краката, активно краката, активно краката. Точно така. Девет. Много хубаво. Това искате. Крака. Крака, гръб, влизай надолу. Браво. 10. Супер сме, стават ни 6 минути и половина. Много добре вървим. Значи отне ни 2 минути да направим 10. Сега ако ни отнеме още 2 да направим още 10 и сме готови. На 9-то спираш, почиваш, правиш 10-тия, 20-тия де и тогава клякаме оверхед. Браво! 11. Това е, браво! Продължаваме. Давай. Супер върви. 12. Крака. С краката. Крака, гръб, влизай надолу. Крака, гръб, влизай надолу. Браво! 13. Браво, че! Влезна в ритъма, човек. Браво, бе! 14. Добре. 15. Крака, гръб, влизай надолу. Крака, гръб, влизай надолу. 16. Браво, бе! Правиш 3, почиваш. Браво! 17. Браво! Браво! 18. Ай, ще дойде тогава ще почиваш, ай. Гледай да не изпускаш штангата, дърпай високо. Крака, гръб, слизай надолу. Добре. Почивка, правиш един хубав стаж. Заключи я горе хубаво, свали брадата към гърдите и тогава клякаме. Имаш време. 4 минути. Имаш 4 минути и половина. 19. Кой му дай? Заключи хубаво, свали брадата надолу. Ай. Не, клекни го хубаво, стабилизирай си кръка. Отвори пръстите навън, клякай по-лесно. Едно. Клякай хубаво. Добре. 2. Добре. Нищо имаме време. Заключи горе хубаво. Заключи горе хубаво. Виж ме хубаво малко. Отвори пръстите леко навън, отваряй коленете. Гърба ще спи по-изправен, ще клякаш по-лесно. Айде! 2 сте направили, 8 остават, айде. Айде. 5 направи сега, ако можеш. Имаме достатъчно време за много калории гребане. Заключи, отвори пръстите навън, отвори коленете. Ще клякаш по-лесно. Точно така, добре. 4, 5, 6, браво момче, край. 7, 8, браво! 9, още едно. Ставай! Браво! Айде, гребем ги. Имаш 3 минути, момче.
Трябва да ги затвориш тия калории, не тръгвай много бързо, успокой се на гребането. Последните 10-15 калории спринтираме и после трябва да се върнеш бързо на щангата. Две 40 имаш, трябва да ги свършим гребането за преди това. Айде, правим 200 лева на тази тренировка, браво! Айде, влез си в ритъма, не се отпуска на това гребане, човек. Остават ти минута и 45. Давай да ги завършим тия калории, можеш. Можеш, човек. Тук вече свърши трудното. Тук нататък е твоята работа. Въздух да има. Минута и половина. Може да това, не. Ще дигнеш темпо. Колкото и да е тежко, трябва да се опиташ да дигнеш темпо. Трябва да ги изпориш тия кило. Можеш. Дръжи нойте. Браво, че е. Много добре се справиш. Супер си е, човек. Ще имаме време за бърпите, ако държиш така. Много добре. Давай. Давай. Много добре. Браво, реално това. Стана. 30 секунди. Вече трябва да се опиташ да дадеш каквото имаш от себе си. Всичко. Дай. Време не остана. Аре, че, натисни с краката, дърпай се с гърба и с ръцете, всичко каквото можеш. Давай. До край! Дай. 15, дай газ, аре, имаме време за бърпита. Давай бърпита максимално, 10 секунди имаш лице към камерата. Давай, че! Бързо спринт! Дай. Едно, по-бързо скачи, бе, човек. Давай газ, прескочи от това. Не, край. Едно. Браво! Браво. По-добър резултат, колкото очакваше. Видя ли?